Здравейте, приятели! Вчера ми се наложи да отида на Хемус 4 в град Плевен. Там е място, което институция, която съответно ми дава възможност да си избера личен асистент и съответно да си подпиша договор. Само че беше много интересно как ще мина през тези каманаци с инвалидна количка. Хората, които се нуждаят да отидат до това място, са съответно инвалиди. В тази държава, при положение, че ми обясняват, че 21 век и живее в европейска държава, няма нищо европейско, нито това, което е в Мания Тауър, да ходят инвалиди в подземието без съответно кошника, който така или иначе уж правят, нито пък на тази улица, която е разбита толкова много. Ще оставя снимки да видите за какво стана въпрос и колко съответно хора могат да минат оттам. Всичко се прави просто хората да се откажат. Дали от помощи, дали изобщо от какъвто начин да било. Това е за хората като цяло в България. Това е помощта дали на възрастни хора, дали на бремени, макар че искат раждаемост, дали на инвалиди. Пътищата ни са в окаяно състояние. Ще приложа снимки, за да видите и да разгледате и вие.